Здравейте, мили майки и татковци! Особено ми е приятно да ви приветствам отново от екрана на Дечко.бг. Аз съм доктор Найденова, специалист съм по хранене и диететика и днес ще поговорим за една много важна тема, а това е: има ли място вегетарианството в храненето на нашите деца? Бих искала да ви припомня, че от екрана на нашия сайт може да получите отговор на много въпроси, свързани с родителството, свързани с отглеждането и възпитаването на деца, с бременността, та дори периода преди забременяване. Така че ви напомням да задавате вашите въпроси. Нашите специалисти ще имат грижата да получите наистина точните отговори. И така, какво представлява вегетарианството? С това бих искала да започна. След това мисля, че е добре да изтъкнем предимствата и недостатъците на този начин на хранене, тъй като той, като всеки един алтернативен модел на хранене, има и предимства, има, разбира се, и недостатъци. Накрая мисля да завършим с въпроси, които са зададени предварително от вас на страниците на нашия сайт. Вегетарианството е един от най-разпространените и може би един от най-древните алтернативни модели на хранене. Вегетарианци е имало много назад във времето, най-вероятно ще има и по-напред в бъдещето. Така или иначе, вегетарианството във връзка с зеленото течение в последните години излезе отново на мода и поред причини много семейства започнаха да се хранят по този начин, като изключват животинските храни от менюто си, и много често семейната трапеза всъщност се споделя и от децата. Те също стават по една или друга причина, неволно или волево, вегетарианци. Често пъти младите родители решават, че това е най-добрият начин всъщност да хранят и своите деца. Аз бих искала днес да изкоментираме дали това е най-подходящия начин да храним едно малко дете. Още тук бих искала да кажа, че вегетарианството може да бъде в няколко форми. Така наречените оволакто-вегетарианци консумират освен на всички видове растителна храна, също така мляко и млечни продукти и, разбира се, яйца. Тоест това не е толкова крайна форма на вегетарианство. Тук се допускат някои други животински продукти. Има вегетарианци, които не ядат месо, но ядат риба. Те също не са толкова крайни. И, разбира се, най-крайните вегетарианци не консумират абсолютно никакви животински продукти. Включително някои от тях не допускат на трапезата им даже да се поставя мед, тъй като меда също е продукт от жизнената дейност на животни, на насекоми, всъщност на пчелите. Тази крайна форма на вегетарианство е известна като веганство, или това са така наречените вегани. Бих искала да кажа какви са предимствата на вегетарианството, а именно това са предимства, произтичащи от консумацията на растителна храна. На първо място вегетарианците действително консумират много плодове и зеленчуци, а всъщност това са храните, които са основен източник на витамин С и на фолиева киселина. Това са два водорастворими витамини, които са много мощни антиоксиданти и на практика те са свързани с предпазване на клетките от увреждане и, разбира се, от преждевременно стареене. Богати на този витамин са пресните, суровите плодове и зеленчуци. Фолиева киселина има и в доста от суровите ядки. Страхотен източник е всъщност ядката на фолиева киселина. И двата хранителни нутриента, всъщност и фолиевата киселина, и витамин С, обаче са термолабилни. Тоест при една сериозна термична обработка на плодовете, на зеленчуците или на ядките, ние губим основното количество от тези ценни съставки. Така че вегетарианството, ако включва действително едни достатъчни количества от сурови, пресни плодове и зеленчуци или ядки, действително ще набави толкова ценните витамин С и фолиева киселина. Друго предимство на вегетарианската или на растителната храна, това е, че тя е много богата на фибри, или още така наречените влакнини или баластни вещества. Действително в плодовете, в зеленчуците, в бобовите храни, в зърнените храни и в ядките има доста целулоза или пектин. Най-вече пектина е в добре озрелите плодове, целулозата е в останалите. Това са фибри, които противодействат на толкова модерните в днешно време заболявания запека, също така някои други заболявания, като например високия холестерол, като например някои жлъчно-чернодробни заболявания, но най-вече запека е този, който се повлиява
при добавяне на повечко фибри с храната. Тоест при минаване на едно по-вегетарианско меню, добре се стимулира перисталтиката на червата. Разбира се, достатъчно фибри в менюто под формата на растителна храна ще помогнат и да се отстрани излишното количество холестерол, ще помогнат също така за детоксикация на организма. И нещо изключително важно, когато едеме растителна храна, зеленчуци, салати, плодове, които са много богати на фибри, всъщност контролираме по-добре апетита, тъй като това са храни, които създават доста обем в стомашно-чревния ни тракт и оттам повлияват ситостта и ни помагат всъщност да едеме по-малко от другата храна, която всъщност може да внесе доста калории. Тоест, яденето на големи порции плодове и зеленчуци може да ни помогне, ако имаме проблеми с телесното тегло, ако сме с наднормено тегло. Третото предимство на растителната храна е, че това е храна, която е богата на много алкализиращи минерали. Плодовете и зеленчуците са чудесен източник на калий. А калий е действително много важен елемент за хомеостазата в организма. И приема на достатъчно количество растителна храна, всъщност подпомага работата на бъбриците и помага организма да се детоксикира, т.е. да се очиства от различните токсини и помага, разбира се, и срещу задържането на оттоци. Това са основните предимства на вегетарианството. Т.е. хора, които са вегетарианци, няма да страдат от недостиг на водорастворими витамини, най-вероятно ще приемат достатъчно фибри, най-вероятно ще поддържат и едно добро алкално-киселинно равновесие, благодарение на това, че внасят достатъчно калий. Това е само при условие обаче, че не солят твърде много растителната си храна. Защото ако е солят прекалено много, или пък ако вегетарианството е за сметка предимно на преработени продукти, а не на сурови плодове и зеленчуци, тогава също тези предимства ще бъдат някакси пренебрегнати. Нека да поговорим за някои недостатъци, свързани с вегетарианското меню. Още от сега искам да кажа, че всъщност тези недостатъци важат в пълна сила за крайните форми на вегетарианството, за така нареченото веганство. Във всички останали случаи, когато се консумират мляко, яйца и риба, нямаме чак такъв риск. Даже бих казала, че при едно вегетарианско хранене, което редовно включва млечни продукти, яйца и риба, рискове за здравето почти няма. Те даже са по-малко, отколкото при хора, които злоупотребяват с колбаси с различни местни продукти. И така, кои са най-големите рискове, ако човек е твърде строг и действително слага само растителна храна на трапезата си, включително с такава храна храни и децата си, най-вече за тях са тези рискове. На първо място това е риска да не успеем с храната да набавим толкова важните за растежа и за оптималното развитие на децата хранителни продукти. И бих казала, че един от нутриентите, които много трудно се набавят при едно крайно вегетарианско меню, това е желязото. А желязото е изключително важно за растящия организъм, тъй като то се включва не само в хемоглобина на кръвта, но желязо има в мускулните клетки. Освен това, желязото е много тясно свързано с имунитета. Тоест, деца, които не могат да набавят по време на интензивния си растеж достатъчно желязо, всъщност при тях има значителен риск те да имат и един не съвсем адекватен имунитет, да боледуват по-често. Това, което искам да подчертая е, че желязото се усвоява най-добре, в най-голяма степен, в най-значителни проценти от някои животински източници. Това са рибата и месото. Каквото и да си говорим, няма как само с спанак и с коприва да набавим толкова желязо, колкото ако хапваме от време на време, примерно 2 или 3 пъти в седмицата по една порция риба или пък тия, които искат и месо. По простата причина, че ако от рибата и от месото желязото се усвоява някъде около 20%, хайде да не е чак 20%, но 18-19%, то от спанака, от копривата или пък от някои други бобови храни, примерно, то ще се усвоя 2-3% от това, което е количеството в продукта. Така че от тази гледна точка действително е важно да присъстват някои от тези храни, които са богати на лесно усвоимо желязо, периодично в менюто. Особено в ранното детство, когато детето расте с много бързи темпове и още повече пък в периода на пубертета, тъй като тогава действително имаме един много голям растежен скок.
подчертавам, че това са продукти, които са много важни и за момичетата в пубертета. Тогава, когато започнат да менструират, да имат редовна менструация, те губят периодично кръв и би трябвало поне тогава в този период да се замислим и да предлагаме на децата и някакъв източник на лесно усвоимо желязо. Другото хранително вещество, което може да се окаже дефицитно в менюто на един краен вегетарианец, това са белтъчините, протеините в менюто му. Имайте предвид, че растящия детски организъм има повишени нужди от белтък, тъй като белтък е този, който изгражда растящите мускули, изгражда растящите кости и така нататък, свързани с имунитета белтъка. И не винаги при едно чисто растително меню можем достатъчно добре да задоволим нуждите от белтък. По простата причина, че много често вегетарианското меню включва основно тестени продукти, основно зърнени продукти и, разбира се, плодове и зеленчуци, а те не са чак толкова богати на белтък. Даже бих казала, че плодовете и зеленчуците са почти лишени от белтък. А белтъка от зърнените храни не съдържа всички необходими аминокиселини. Добре би било той да се допълва с някой млечен продукт или пък с яйце. По този начин можем да получим един белтък с по-добро качество. Много често, действително, децата в периода на усилен растеж не могат да покрият нуждите си от белтък, ако са на изцяло вегетарианска диета. Животинските продукти са ценни и по някои други причини, а именно поради съдържанието в тях на вещества, витамини и минерали, които ги няма в растителната храна. Животинските продукти, като млечните, като яйцата, като рибата и месото, са богат източник на витамин А. Това е витамина на растежа. Действително е свързан с процесите на растеж и недостига му ще затрудни както растежа, така и имунитета и ще се отрази, за съжаление, неблагоприятно и на зрението. Рибата е изключително ценен продукт, защото съдържа толкова важния витамин D3 и то в едни добри количества. Имайте предвид, че през зимните месеци дори децата, които ядат месо, може да страдат от недостиг на витамин D, тъй като основният му хранителен източник действително е рибата. А през зимните месеци не можем да разчитаме, че ще образуваме витамин C под действие на слънчевата светлина в кожата си. Тогава единственият източник остава наистина мазната риба. Витамин D искам да подчертая, че не е важен само за скелета и за костите. Той е изключително важен и за имунитета през зимните месеци. Разбира се, че децата, които не консумират никакви животински продукти, са с повишен риск да имат недостиги на важния витамин B12, тъй като това е витамин, който можем да внесем само с животински продукти. Ние не можем да го образуваме този витамин. По последни научни доказателства има микроорганизми, които могат да го синтезират и това са микроорганизми, които живеят върху повърхността на плодове и зеленчуци, т.е. в диво състояние. Дивите плодове и зеленчуци по повърхността им имат такива микроорганизми. Но ако ние предлагаме на децата си измити плодове и зеленчуци, тъй като това е важно от гледна точка на безопасността, ние всъщност отмиваме този повърхностен слой от микроорганизми и на практика не можем да обезпечим потребностите им от витамин B12 на базата на този микроорганизъм, който го синтезира. Така че отново опираме до някакъв животински продукт, който да го съдържа. Витамин B12 има и в млякото, има и в млечните продукти, в млечните храни, има най-вече в рибата, в месото, има и в яйцата, така че не е толкова трудно той да бъде набавен с някой от тези продукти. Когато говорим за млякото, аз бих казала, че децата като един малък бозайник всъщност имат действително голяма потребност от мляко и млечни продукти. Това е много ценна храна за всеки един малък бозайник. Млякото е източник на много лесно усвоимо и много качествен белтък. Млякото е източник на лесно усвоим калци, който е наистина важен за растежа и за здравето на костите и на зъбите на децата. Млякото е източник на витамини от група Б, на витамин А. Казахме, това е витамина на растежа, наистина много важен. И лишаването на децата от мляко и от млечни продукти, според мен, би било оправдано само в случаите, когато има някаква алергия към белтъка на кравето мляко. Тогава, действително, ще ги
възпрем да консумират, няма да им предлагаме млечни продукти. Но във всички останали случаи, според мен е неоправдано да ги лишаваме от мляко или от сирене или от кашкавал. И лишаването им би се отразило зле на обезпечаването както с белтък, така и с витамина, така и с лесно усвоим калци. Бих искала да изтъкна още един недостатък на крайните форми на вегетарианството, а това е, че при тези крайни форми на вегетарианството почти винаги се злоупотребява с количеството баластни вещества, с фибрите или с целулозата в храната. Прекомерното внасяне на целулоза, това става най-вече когато се яде основно плодове, зеленчуци, семена, ядки и бобови. В детска възраст това количество целулоза може да представлява сериозен проблем, тъй като в човешкия организъм няма ензим, който да разгражда успешно целулозата и на практика тази целулоза остава неразградима. Тя не е източник на енергия, за съжаление, както е при някои преживни животни, които дъвчайки сурова трева и така нататък, сурови зърнени култури, те освобождават, успяват да използват енергията от целулозата. При нас хората го няма този ензим, поради което ние не можем, хранейки се само с такава храна, да си набавим всичко необходимо. Такива големи количества фибри, каквито се приемат при крайните форми на вегетарианството, освен това възпрепятстват освояването на редица други хранителни вещества. Когато имаме излишък от фибри, ние не можем да освоим масно разтворимите витамини. Витамин А, витамин Д. Те без друго са в много малки количества при едно вегетарианско меню, но дори тези малки количества трудно се освояват, ако в храната има много баластни вещества. Освен това страда освояването на калция, страда освояването на желязото. Това са все минерали, които са много важни за един растящ детски организъм. И да не забравяме, че по принцип растителната храна по принцип си е бедна на лесно освоими желязо или калци. Целулозата в големи количества в една по-ранна детска възраст може да провокира и сериозни стомашно-чревни проблеми, стомашно-чревен дискомфорт, може разстройство, колики при по-малката възраст също да отключи. И по принцип храносмилателната система на детето не е достатъчно зряла, за да се справи с толкова много голямо количество фибри или баластни вещества. Бих казала, че вегетарианството в по-либералните му форми, тогава когато се консумират риба, мляко, млечни продукти и яйца, е едно много подходящо хранене за всяко едно здраво дете, тъй като в тази си либерална форма всъщност вегетарианството не създава някакви рискове за растежа и за развитието на децата. Бих казала, че ако вегетарианството включва риба, даже редовното включване на риба към менюто на един лакто-ово-вегетарианец, т.е. такъв, който яде и млечни продукти и яйца, би успяло да подсигури необходимите хранителни вещества за едно оптимално развитие, за един оптимален растеж на децата. В крайна сметка става ясно, че крайните форми на вегетарианство носят действително рискове за здравето. Детският организъм има нужда от лесно усвоими калци, от лесно усвоим белтък, от лесно усвоими калории, ако щете, и разбира се, от лесно усвоими витамини, свързани с неговия растеж. А това няма как да стане при крайните форми на вегетарианството. Това, което искам да подчертая, е, че е много важно децата да приемат разнообразни храни ежедневно на всяко хранене. И да, действително много е важно те да ядат плодове и зеленчуци. Ние сме говорили вече няколко пъти по тази тема, че децата трябва да ядат 4-5 порции общо плодове и зеленчуци всеки ден. Много е важно те да дадат ядки, много е важно да дадат зърнени храни. Това са все полезни съставки от храната. Но детското меню задължително трябва да включва и някои други важни за растежа и за развитието групи хранителни продукти, а именно мляко, млечни продукти, яйца, риба. От гледна точка на безопасността, добре би било те да бъдат с термична обработка. Не би трябвало да даваме на децата сурови животински продукти. Това, което бих ви посъветвала, ако действително не желаете да сервирате месо на децата си, имайте предвид, че това не е задължително. Не е необходимо да едете, да включвате месо, ако не сте убедена, че това е най-добрия вариант. Но ако все пак не включвате меню в менюто месо, бих ви посъветвала да осигурявате едно максимално разнообразие от всички други
групи храни. И бъдете сигурни, че за да се нарече едно ядене, детско ядене, едно детско меню пълноценно, то задължително не трябва да включва само плодове или само зеленчуци, или само зърнени храни, тъй като вече подчертах това нещо, тези храни не съдържат всичко необходимо за растежа и развитието на децата. Те са много полезни, но те са само елемент от здравословното хранене на едно дете. Би трябвало на всяко хранене децата да приемат достатъчно белтъчини. Това означава да има все пак или млечен продукт, или малко риба, или малко яйца. Комбинирайте ги тези продукти, така че да се получи един пълноценен източник на белтъчини. И ако детето приема всичко това, не мисля, че ще има някакви проблеми, че не яде месо или пък че не яде колбаси. Напротив, даже би било, може би, по-добре. Това, което аз бих искала да изтъкна като предимства и недостатъци, сега ще отговоря на въпроси, които са зададени във връзка с темата за вегетарианството. Имаме два въпроса. Единият въпрос е от Теди. Теди пише: цялото семейство сме вегетарианци, не ядем месо, не ядем риба и яйца. По тази причина малкото ми дете, което е на 4 години, не ходи на детска градина. Проблемът е, че когато сме някъде на гости, дори за малко в съседите, и на дъщеря ми замирише на готвена риба или на месо, тя си иска. Има приятелче на нейните години, което живее на по-горния етаж, и майката често я кани да остава за обяд, когато си играят заедно. Не ми се иска да я лишавам от контакт с деца, но от друга страна не съм убедена, че трябва да яде тези храни. Не е ли твърде малка, за да решава какво ще яде? Здравейте, Теди! Благодаря ви за интересния въпрос. Наистина, изразявате много емоции с този въпрос. Това, което аз бих ви казала, е, че не би трябвало според мен да се водите изцяло от вашите принципи, от вашите разбирания по отношение на храненето на детето. А може би не е лошо да се вслушате и в потребностите, които то показва с желанието си да хапне риба или от време на време и месо. Децата инстинктивно усещат от какво имат нужда. Особено в периоди на интензивен растеж, детето ви е в предучилищна възраст, то действително най-вероятно има повишени потребности. В такива периоди децата инстинктивно се насочват към вкусове и към храни, които биха задоволили потребностите им. Тоест най-вероятно вашата дъщеричка има потребност от белтъците или пък витамините, които се съдържат в рибата или в месото. Така че моят съвет към вас е, дори да не допускате на семейната трапеза тези храни да се готвят, тогава когато детето наистина има желание, има възможност да ги опита някъде на гости, оставете го да си хапне, защото всяка една рестрикция, всяка една забрана, която вие му налагате в тази възраст, може да доведе след това до по-сериозни проблеми, както с здравето, така и с психиката, т.е. да стане базата за някакви нарушения в хранителното поведение в по-късна възраст. Освен това, наистина мисля, че сте много крайни в храненето. Би трябвало да включвате, според мен, поне в менюто на децата, от време на време, риба, евентуално яйца. Доколкото разбирам, при вас единственият животински продукт, който присъства, това са млякото и млечните продукти. Моя съвет към вас е наистина да се доверите на инстинктите на детето и да му позволите поне от време на време да консумира риба най-вече. Разбира се, от време на време и месо няма да й навреди. Желая ви успех! Другия въпрос, който е зададен, е от Полина. Полина има син на 11 години. До преди 2-3 години не беше изобщо капризен, пише тя, а хапваше всичко с удоволствие. Отскоро започна да се мръщи и да отказва месо. В смисъл готвено месо в ядене. Иначе няма нищо против да хапне джоб или сандвич с колбас, но ако му сервирам готвено ястие с месо, избутва месото и не го яде. Иначе яде доста мляко, кашкавал, обича яйца и всякакви плодове, зеленчуци, ядки и така нататък. Смятате ли, пита Полина, че трябва да настоявам да яде месо или е по-добре да му давам някакви витамини? Здравейте, Полина! Разбирам вашите притеснения. Много е
притеснително, действително и тревожно, когато си имало едно всеядно дете, което не е създавало никакви проблеми с яденето, не е било капризно, изведнъж това дете се променя и започва да избира и да дели и да се мръщи на някои храни. Първо искам да ви успокоя, че нищо странно и нищо нетипично не се е случило с вашия син. Децата имат периоди, в които предпочитат една храна, в следващ период те я намразват, отказват я тотално и не я ядат. След това отново периодите може да се завъртят, отново да я заобичат тази храна. Най-вероятно това се е случило и с вашия син. В момента той е в период на вегетарианство и не иска да види месо, но сама казвате, че не отказва колбас. Така или иначе, моят съвет към вас е да бъдете по-спокойна. Щом детето консумира всякакви други храни, включва, пишете, че обича мляко, че обича кашкавал, млечни продукти. Ако действително се храни толкова разнообразно, единственото, което отказва е месото, не мисля, че имате повод за някакво притеснение. И определено не мисля, че този начин на хранене, тези хранителни предпочитания налагат да включвате някакви витамини в менюто му. По-скоро бъдете спокойна, преживейте го този период с малко повече търпение и със спокойствие. Най-вероятно, щом е на 11 години, след 2-3 години, когато започне интензивния растеж в периода на пубертета, отново ще проеде и може би даже с желание ще търси месо. Това, което бих могла отново да посъветвам, е да осигурявате разнообразие от всички други храни, които детето с желание си хапва, и стремете се, щом няма месо в менюто му, нека да има поне 2, даже и 3 пъти в седмицата риба. Перфектно ще задоволи потребностите му от белтък, ще задоволи потребностите му от витамини и от някои минерални вещества. Благодаря ви за хубавия въпрос. Това беше от мен, мили майки и татковци. Надявам се, че ще се доверите на инстинктите на децата си и ще им позволите да правят от време на време сами своя хранителен избор, когато имат желание да хапнат риба, когато имат желание да хапнат мляко, яйца. Не забравяйте да им предлагате, разбира се, и плодове и зеленчуци, и ядки, и зърнени култури. И най-важното, когато храним деца, е да бъдем разнообразни, да бъдем креативни и да не налагаме своята воля и своите разбирания. Желая ви добър апетит! Забавлявайте се и да носите здрави вие и децата ви. Това беше от мен. Хубава вечер!